отдавна е време да погледнем на историята си модерно и обективно. Пътят към София, происход, образование и мотивация на принц Фердинанд, сакско-бургски и готски за мисията в България е монография посветена на личността, обкръжението и средата на младия принц Фердинанд в десетилетието до възшествието му. Тук ще прочетете за личността и публичния образ на принца, неговите семейство, майка и образование, кампаниите срещу происхода му, същинската подготовка за новата му мисия или за му към България и коронацията. А също ще имате възможност да разгледате различни аргументи, изводи и пресъздаване на параметри, в които се движи бъдещият владетел като личност с голяма заслуга и последващата европеизация и модернизация на България. Пътят към София, происход, образование и мотивация на принц Фердинанд Сакско-Бургски и Готски за мисията в България е ценна историческа монография, един непознат прочит на важни документи и факти от детството и юношеството на монарха.